Заседанието на Общинския съвет беше свикано с една точка – запознаване на съветниците с участието на Община Смолян в организацията на Националния събор Рожен. Внесени бяха и още две докладни за отпускане на финансова помощ на футболни клубове. След близо час дебати дали докладната за Рожен да стане питане, успорено гласуване, накрая дневният ред не беше прият и сесията се провали. Спешно се свикаха пресконференции. Така не мога да се работи. Това е пренебрежение към общински съветници, към общество и към всичко. Имаше три точки. Едната точка беше за Рожен. Трябва да бъде прозрачно, ясно и аз съм на това мнение. Раздадахме им на общинските съветници договори. Бях готов да им прочита и всички ангажименти и задължения на община Смолян, които няма го правя така. Но ето ви разходите, които са им дадени. Те са в размер на 80 хиляди. Не виждам кое от това може да се обсъжда. Този договор не е минал през общинска сесия. Общинските съветници са нямали възможност да се изразят своето мнение по този договор. Той е подписан еднолично от кмета. Убеден съм, че сумата няма да е 80 хиляди, а много над 80 хиляди. И предвид, че за втори път сесията се проваля от колегите от управляваща коалиция, ме навежда на мисълта, че съм много прав в моите съмнения. 80 хиляди лева дадени са ни проекто бюджети, т.е. разходи, които са направени 2015-2016. Още като ги погледна отгоре, виждам, че не са верни. Съветниците от КРОС и БСП бяха категорични, че ще поискат нова сесия по темата за събора Рожен. А независимия Филип Топов пък обяви, че ще поиска оставката на председателя на Общинския съвет Данчо Киряков заради нарушения на правилника.